от фаталното сбиване в бургаския затвор. Вчера при спречкване между затворници се стигна до смъртен случай. На място е извършен оглед от полицията. По тялото на починалия не са открити видими сериозни травми. От полицията заявиха, че на този етап не може да се потвърди причинно-следствена връзка между спречкването и настъпилата смърт. Тялото на починалия е откарано за аутопсия. Правосъдният министър Атанас Славов изиска да се изяснят всички обстоятелства, довели до леталния изход. И именно за това ще си говорим през следващите минути, заедно с Ясен Тодоров, председател на синдикат на служителите в затворите. След този инцидент търсим причините, условията на работа, ще разискваме и агресията в местата за лишаване от свобода. Но преди това, нека да чуем обобщението от вчера, информацията, която имаме. Видими следи от насилие не са констатирани по тялото на 66-годишният мъж. Същото е откарано за аутопсия в отделение съдебна медицина, като данните от аутопсията по безспорен начин ще дадат и за нас отговор какво точно е причинило липсата на жизнени показатели от тялото на възрастният мъж. Друг е въпросът, че към момента не можем да говорим за причинно-следствена връзка между осъщественото спречкване и настъпилата смърт. И така, Ясен Тодоров, председател на синдиката на служителите в затворите, вече е на пряката ни линия. Здравейте, господин Тодоров. Здравейте, добър ден и на вашите зрители. Какво може да се каже към този час? Ясно е, че ще се проведе едно разследване. Не е ясна със сигурност на 100% има или няма причинно-следствена връзка между инцидента и смъртта, последвалата смърт на затворника. Ще стигнем и до проблемите, но все пак първо по този конкретен случай, докъде може да ни дадете информация, какво знаете вие? Ами, ние знаем същото, което знаете и вие, медиите, и това е изнесеното от областна дирекция на полицията. Трябва да си минат съответните стъпки, да си направят разследването и да ни споделят какъв е точно инцидентът. Ние като синдикат на служителите в затворите в България може да определим този случай като тежък инцидент и като пореден пример за слабо управление на системата и изпълнение на наказанията. Този инцидент нанася репутационни вреди на България, тъй като ние сме в период на усвояване на европейски средства за изграждане на нови затвори, зелени затвори и други проекти. За нас това урова престижа на служителите, работещи в затворите и арестите. Казвате, опасно работеща е тази система. Какво конкретно имате предвид? Дайте да влезем в дълбочина и конкретика. На смяна, колко надзиратели има? Как е възможно да стане едно такова сбиване, пък да не се намеси служител на затвора? Това са въпроси, които те първично излизат, разбирате ли, изникват пред съзнанието на един човек, който гледа телевизия и научава, че нещо подобно се е случило. Ами тези въпроси би трябвало да ги зададете на професионалното ръководство на Главна дирекция изпълнение на наказанията. Ние нееднократно и в последните месеци алармираме и обръщаме внимание на факта, че основната грижа при управление на затворите последните години е предимно ремонти на съществуващи затвори, изграждане на нови затвори, усвояване на средства по норвежки финансов механизъм, отношения на подобряване на битовите условия за живот на лишените от свобода. В същото време се наблюдава, че политиката върви към строги мерки на икономии при осъществяване на охраната и надзорно-охранителния състав. Те основно се извършват от жива сила. Това са нашите колеги в затворите. Какво ни казвате? Да го кажем директно. Икономия означава на хора. Имате предвид, че по-малко хора са на смяна, има недостиг остър на кадри, на хора, които да работят в затворите. За това ли говорите? Ами те, проблемите са много, но основно текущия проблем в момента е смяната на режима на работа. Целта беше да се направи икономия от средства за издръжка на работни заплати. Ние алармирахме, че това нарушава сигурността в затворите. Алармирали сме вече доста години. Работиме и с предишни министерства. Визирам това на Надежда Йорданова. Имахме сигнали за нарастващата агресия спрямо служителите и лишените от свобода, от страна на лишените от свобода. Тръгна един план да се работи, след това дойде временно правителство, което се насочи точно пак към икономиите и проблемите си останаха в системата. Служителите са крайно недоволни, немотивирани, няма достатъчно обучение на самите служители. Една първоначална подготовка не може да осигури това ниво на
на обучение, което е необходимо за тази професия. Тя не е да седиш на едно място и да наблюдаваш 20 човека или 30 и да твърдиш, че ти осъществяваш надзорно-охранителна дейност. И за да визуализирате още по-добре на нашите зрители как изглеждат нещата, и навсякъде във всички затвори ли в България има установено правило. И ако е така, колко души са на смяна? Какъв е режима на работа, за който заговорихте и вие сами? Ама конкретно. От 6 часа сутринта до еди колко си часа вечерта или на обяд или след обяд. Разкажете ни го този режим на работа. Режимът на работа е 12-часови смени. Така. Които са дневни и нощни, и след това се почива съответно 2 дни. На някои места почиват 3, там може би има по-добра организация и повече служители и позволява такъв наряд. По колко човека дежурят на смяна? Ами, според коефициентите, които предоставят от главна дирекция изпълнение на наказанията, излезе, че малко над 2 лишени от свобода са наблюдавани от един надзирател, но ако разбиеме самия наряд на постове и на смени, излиза, че на смяна може и да са около 15-20 човека на един затвор. Чакайте, 15-20 човека на колко? Еми, на един затвор. На едно място за лишаване от свобода. Тоест, за нас са крайно недостатъчни. Отделно, че самия график така е изграден в момента, че се търси възможно най-малкият извънреден труд и не се отчита нивото на сигурност, което е необходимо да има в тези места. Какво ще последва от тук нататък? Мислите ли някакви действия от ваша страна, някакви инициативи за разговори, за настояване, за промяна, за искане на нещо конкретно, което да бъде променено? А сега виждали сме ви и да излизате протестно на улицата, да имате своите искания. Сега, след този инцидент, ще последват ли такива действия от ваша страна, от вашия синдикат? Ами, нашия синдикат е в разговори с Министерството на правосъдието. Нееднократно сме изпращали становища с визия за принципна позиция относно реформа на главна дирекция изпълнение на наказанията. Ние настояваме за политика по доходите, каквато нямаме. Настояваме за обръщане на внимание за това упражняване на вербална и физическа агресия спрямо служителите и лишените от свобода от тяхна страна. Отделно имаме и други искания, касаещи управлението на работната сила. Точно тези режими на работа. Това нещо трябва да се преразгледа, тъй като проблема от това не е само намалената сигурност. Самите служители трупат огромно количество неплатен отпуск, който не могат да използват. Това води до натоварване на служителите. Имаме забележки относно кариерното израстване в системата. Има толкова много проблеми в тази дирекция, че може цял ден да говорим по темата. Просто трябва Министерството да натисне професионалното ръководство да почне да работи по проблемите, които не без тяхно участие се създадаха в това време. Значи, това не са проблеми, които са натрупали от вчера и от днеска, те са си дълги години. Аз смея да твърда, че липсва диалога на професионалното ръководство на главна дирекция изпълнение на наказанията с синдикалните организации. Дават ни се да съгласуваме документи в срок от 2-3 дни, без да ни се даде възможност да направим нашия анализ и да изразим адекватно становище. Самите промени, които извършва главна дирекция изпълнение на наказанията, се правят без анализ и прибързано. Закриват се затворнически общежития за сметка на натоварване слабо според тях. Местат се служители, пренасочват се към други затвори. Никой не е изследвал ефекта от това нещо. Какво ще се получи в крайна сметка? Призив към професионалното ръководство, Министерството, да упражни своите правомощия за натиск. Не знам дали думата е, честно казано, точната, но така цитирам вас, да се говори, да има диалог и да се разрешат тези проблеми. Ще следим тази тема, разбира се. Благодаря ви за това включване. Председателят на Синдиката на служителите в затворите, Ясен Тодоров, в ефира на Твоя ден след вчерашния случай, завършил със смърт в бургаския затвор. Търсят се причините и дали изобщо има причинно-следствена връзка
между сбиването и последвалата малко по-късно смърт на един от затворниците, участвал в това спречкване. Реклама сега, уважаеми зрители, и ще погледнем към една друга тема за едни следи от шпионски софтуер. Следи открити в телефоните на двама евродепутати и един асистент. Един от евродепутатите е български евродепутат, Елена Йончева. Очаква на пряката ни линия експертът по киберсигурност Любомир Тулев. Надявам се да може да ни каже и по какъв начин ние може да си проверим мобилния телефон, дали също е заразен с този шпионски софтуер.